welcome workshop. My name is Joachim Alexander. Няма да махне. Добро утро, мини хора, и добре дошли на Сейшелите. Слагам бието тук някъде да стоите и започвам да се гримирам, защото много закъсняваме. И ще ви разкажа изобщо как се озовахме тук и какво предстои. Сега, ние, честно да си призная, се озовахме супер случайно тук. Като историята е много кратка и бърза. Преди точно 2 седмици и 2 дни, ни излезе възможност за една супер готина оферта, чисто финансово. Имам предвид за идване на Сейшелите, за 2 души, самолетни билети, хотелско настаняване, трансфер и закуски. И тъй като ние отдавна с Петър си говорим, отдавна, 2 години, се каним да си направим една малко по-дълга почивка, само двамата, която да бъде през зимата на малко по-екзотична дестинация, но все нещо се случваше и така, тази мечтана дестинация за нас не се изплъзваше между пръстите и не можехме да се организираме, тъй като първо и двамата имаме агенции и последните години пътуването стана изключително трудно. То не, че е трудно, защото ние практически можем да тръгнем по всяко време, но и работата е с нас по всяко време, което, честно казано, доста натоварва и огнетява обстановката. Да, когато си в Европа, няма проблем, защото ще станеш 1-2 часа по-рано, което пак не е най-приятното, когато си на почивка, но да приемем, че през първите години, в които създаваш бизнес, нямаш почивка, като нормалните хора, т.е. ти не си взимаш отпуска и не казваш, ами 10 дни няма да ми има, оправите се, такъв филм просто няма. И още зато ние се нагаждаме спрямо ситуацията, но в един момент стана така, че ние наистина осъзнахме, че просто трябва да си седим буквално вкъщи няколко години и да не ходим никъде, да не правим нищо, защото тя работата ще си върви. И когато ни излезе тази възможност преди 2 седмици, мислихме точно 15 минути и взехме решение, че тръгваме. И така се озовахме всъщност на Сейшелите. Имахме късмет и с полетите, защото знаете, че обикновено има доста дълги трансфери и чакаш на някое летище с часове за втория ти полет, нещо, което при нас не се случи. Ние тръгнахме от София в 9 и нещо, кацнахме в Истанбул в 11, след което имахме 2 часа престой и се качихме на самолета за Сейшелите. Пътувахме през нощта, което беше супер, самолета не беше много претъпкан, аз даже отидох да си полегна отзад на едни седалки. И честно казвам, изобщо не усетих кога кацнахме. В следващите дни, честно казано, програмата е много разпусната. Изобщо не сме си правили никакви организации, защото, както казах, всичко се случи в последния момент. То нямаше никакво време за каквито и да е организации. След малко, всъщност вчера, като ни взе трансфера за хотела, се запознахме с няколко много свежи българи, с които днес се разбрахме да отидем до столицата Виктория, защото по принцип прогнозата за времето не е много оптимистична
дават всичките дни да вали. Вчера беше много мрачно и преваля на няколко пъти. През нощта също е имало буря, която аз, както винаги, не съм разбрала, защото съм спала. Но Петър каза, че е трещяло зверски. Аз просто съм припаднала явно след полетите и всичко. Но днес, като се събудихме, имаше слънце. Предупредиха ни, че тук климата е доста непредвидим и че ще вали, ще грее слънце, ще има облаци, ще има буря. И изобщо не трябва това нещо да ни прави впечатление, защото буквално след 30 минути може всичко да се промени и наистина така и се случва. Събудихме се с слънце, в момента пак има облаци. Натам гледам, че има много облаци, което означава, че и ще завали в някакъв момент. Но ние си казахме, че няма да се ядосваме, в крайна сметка каквото такова. Важното е, че сме тук най-накрая на една такава хубава почивка, тъй че изобщо няма да обръщаме внимание на времето и ще се забавляваме на макс. Аз правя своя бърз 5-минутен грим, буквално, защото след 8 минути трябва да сме в лобито за тръгване към Виктория. И да, не знам какво ще се получи от това видео. Най-вероятно мармалад, както по принцип моите видеа стават, но пък се надявам да е интересно. Здравейте, приятели! Ами, ние имаме малка промяна в плана. Така, даже не знам откъде да започна. И разказвам тази история само защото тя е толкова абсурдна и в същото време сигурно съм много често срещана, че така искам да си оставя за спомен в този влог, за да може от време на време, като си го пускам, да се присещам колко беше нелепо и колко беше смешно. Накратко, няма да изпадам в подробности. Излязохме ние, в 10 часа трябваше да вземем бушчето и аз усетих, че нещо стомахчето ми не е наред. Бях убедена, че това няма да завърши добре и точно няма и 10 минути по-късно. Аз и цялата група от абсолютно непознати за нас хора в буса търсехме къде можем да спрем спешно, защото просто спешно трябваше да сляза. И просто след няколко неуспешни опита на нашето спиране, защото ние буквално бяхме в нищото, просто преценихме с Петър, че ние оставяме групата и ще си хванем такси и ще се върнем към хотела. На мен ми беше адски лошо, в същото време бях супер притеснена. Навънка валеше порой. Естествено, нищо не съм снимала, но просто съжалявам, че нямаше една скрита камера, която да върви около нас и да заснеме цялото това безумие, защото ситуацията реално беше адски смешна, но когато се случваше, нито на мен ми беше смешно, нито на някой изобщо в колата. Беше просто наистина нелепо, но после много се смяхме. И сега, няколко часа по-късно, вече ни е по-добре. Не знам какво беше това нещо. Може би храната или климата или не знам. Но отиваме на басейна и всичко е наред. Ти как се чувстваш? Прекрасно се чувствам. В този динамичен ден. Особено, щом не се снимаме. Щом не се снимаме. Сега не се снимаме. Сега не се снимаме. С фотоапарата. И този динамичен старт на деня, сега това спокойствие не е на добре. Като подарък. Да видим до кога, приятели, на територията на хотела сме, така че няма никакви проблеми. Ето сега ще ви покажем тъкмо малко кадри. Това е хотелчето. Така, друго нещо е, че времето е може би най-странното шашаво време, което аз някога съм виждала в живота си, в която и да е държава. Първо, това не знам дали го споменах, обаче малко преди да тръгнем, прогнозата за времето във всички дни, в които ние ще бъдем тук, беше отвратителна. Тя все още е отвратителна, но като ви казвам отвратителна, 90-95% валежи всеки божи ден, гръмотевици, бури, никакво слънце. И наши приятели, които са идвали на такъв тип дестинации, казаха, особено на Сейшелите, че климата е тропически, много е динамично, да не го мислим, че ще изгрее слънце. Обаче ние пристигаме вчера и даже от самолета не можахме да видим самия остров, защото имаше толкова много облаци. Заваля почти веднага, беше супер мрачно и аз, колкото и да си викам, ще се оправи, майната му ще се оправи. Вчера не се оправи. Не е валял през цялото време и е супер топло, така или иначе. Обаче няма никакво слънце.
Това е гледката и от стаята ни. Абе хора, много е яко. Надявам се по следващите дни да имаме възможност да разгледаме повече места, за да ви покажа. Знаеш ли репликата на срания оплашен? Не, но ти я знаеш. Аз като ви казвам, че времето е откачено, отиваме на джет. Цял ден имаме много хубаво време. Сега излезе някакъв странен вятър, но това няма да ни спре и ще се разхождаме 2 часа. Ще бъдем и на някакви малки острови, където ще може да спираме и да снимаме и да разглеждаме. Така че, айде да вървим. Ето ги джетчетата. Дойдохме. Там някъде ни е хотела. Отивай. Ние си дойдохме пеша до това място, защото естествено, както се сещате, в хотела всичко е доста по-скъпо. Плюс ни отказаха, защото е много ветровито днес и не знам си какво, не може да се кара джет. И ние съответно дойдохме на това място. Ще си го немем от тук. Say hi to the vlog! Hi! Okay. And before there used to have a boat there, but the boat is not there anymore. So this one, the sand there is a bit low there. You don't go there. Добро утро, миленки! Днес ни предстои много вълнуващ ден, защото си взехме кола под наем. Сега вървим към нея и ще се разхождаме на няколко от най-красивите, най-известните плажове тук на Сейшелите. Както и ще отидем до столицата Виктория, тъй като, както стана ясно вече, преди няколко дни не можахме да отидем с другите и днес ще го направим самостоятелно. Като ще ви дам само да влязам в колата и малко повече детайли относно наемането ѝ, защото аз съм учудена колко бързо и лесно стана това. Ето е нашата количка, хора. Много е сладичка и ще си е с нас цял ден, за да ни отведе на красивите дестинации, които искаме да видим. Сега, разбира се, има едно но в цялата работа. И това но е, че аз сядам тук, но няма да карам аз. А ще кара той, защото волана тук е обратен. Слабо, колата е автоматик, което означава, че ще е една идея по-лесно. Но след няколко часа, когато този господин обърне 1-2 бири, ще трябва аз да се кача да шофирам. А това няма как да стане, ако колата беше с ръчни скорости, защото с обратен волан и ръчни скорости няма да стане. Да, бе, гачка. Да си включиш, тръгването. Добре. Сега на коя посока? Ами, не натам. Насам. Не. Това е в България. Не. Натам си. Петър, натам си. Държиш. Чакай сега. Точно така, държиш дясно. Да. Значи това, което си мислиш, че трябва да направиш, реално правиш другото. Сещаш ли се? Много е неприятно. Дай. Сега си тук. Петре, и аз лес аз да карам, моля ти се. Сега съм тук и? Да, пак си тук. И къде отивам? Не знам, не пуснахме навигацията. Добре, ти какво прави до са? Абсолютно си тук. В смисъл, ако ти се струва нереално, значи си точно там, където трябва да бъдеш. Идиотско ли е? Моля да карай бавно. Слау. И сега реално си натам. Просто винаги вдясно. Капиш? Приятели, една канавка по-късно трябва да ви споделя, че бате Пепи пак го пропусна. Тук е входа на Four Seasons. Не, това беше кемпийски ман. Чакай, направо сме. Трябва да ви споделя, че бате Пепи малко се е сковал. Гадже, много сме близо до канавката. Сериозно ти казвам. Не сме, бе, човек. Той на тебе така ти се струва. Не ми се струва така. Тебе те е страх от колите там и ни забиваш в канавката. Фокусирай се над пътната обстановка.
Нещо искам да видите, не знам дали ще видите колко са им дълбоки канавките. И реално е проблем, ако си в канавката, защото просто колата ти остава там, пукаш гума и така нататък. Има още по-големи, които направо колата може да се завърти. Петър каза, че най-вероятно това е защото заради дъжда, който се оттича по тия канали, така си го направили, но е малко опасно. Окей, слязохме от колата, паркирахме я, малко беше напрегната обстановката. Но сега отиваме към хотела Four Seasons, защото там е един от най-красивите плажове, забравих му името. Може би ще го изпиша на екрана. И вчера хората ни казаха, че много са се впечатлили, било е наистина много красиво. Входът бил свободен, странно, но не може да се влезе вътре в комплекса с кола, така че паркирахме. И малко информация за рентването. Вчера вечерта я запазихме 10:30 сигурно. Отново ще изпиша някъде на екрана името на фирмата, защото проверихме няколко и това всъщност беше единствената ни опция. Всичко друго беше букнато. Това беше последна кола. Извадихме някакъв огромен късмет. Днес е събота и явно хората си бръмчат наляво и надясно с рент-а-кар. Стана супер бързо. Не е искал никакъв депозит. Излезе ни за цял ден. За цял ден, от 10:30 до 6:30 ни излезе. Колко ни излезе? Колко? 126 евро. Ама това е да ти го докара до хотела. Да. Излезе ни 126 евро, като ни докараха колата в хотела и ние също ще я оставим в хотела, те ще си я вземат оттам с пълна застраховка, която е абсолютно задължителна, както стана ясно. Аз като цяло винаги гледам пълна застраховка да има колата, защото всичко се случва, пък тук съвсем, нали, според мен няма шанс да не си вземете пълна застраховка, защото ние задрахме, влязохме в една канавка. И мисля, че е много добре, защото сме си с кола и можем да си обикаляме. Имаме си някакъв план, който сме си направили, такъв набързо. И отиваме да видим плажа. Имахме нужда от няколко минути, за да осъзнаем изобщо тази гледка, защото наистина е днеска нещо не можем да си направим хубаво организацията и сме забравили да проверим часовете, в които работят различните места. Искахме да посетим едно заведение, което ни препоръчаха от няколко места. Мария Антуанет с местна кухня. Било много вкусно, но ние най-вероятно няма да разберем, тъй като отваря след 6. А в момента е вече 4 часа. Също така пазара във Виктория, който е туристическа атракция, също днес е затворен, защото е събота и честно казвам, аз изобщо не се сетих тези неща да ги проверя. Сега сме в ботаническата градина, в която има големи костенурки и ние за костенурките сме дошли. Ние сме гладни и жадни. Гладни сме, жадни сме, днеска нищо не сме яли, не сме пили. И Емилия ме кара да ходя пеша. Непрекъснато. По-много. Да, но в крайна сметка веднъж сме дошли, така че ще вървим гладни и жадни. То по-добре, защото на тази жега ще ни стане лошо. Между другото е много красиво, наистина. Чао, Рамс. Градски символ на Ханчжоу. Виж ли ме? А ти знаеш ли, че тази разходка е час и половина? Ти ме тероризираш. Как ще е час и половина? Така. Същите. Ти ми си подиграл. Час и половина е. Ти знаеш, че да се пипа главата на животното за късмет? Така ли? Пише долу, да. Сега ще я пипна и аз. Пипния.
10 пъти трябва да го потупя за късмет. Така пише долу на табелата. Тупаш ли? И трябва да си пожелаеш нещо. Шегуваш ли се с мен? Абсолютно да. Петре! Ето, здравейте! Сега продължаваме нашата разходка в ботаническата градина. Да се снима, гледаш ли го те какво снимаш? Гледам, как да не гледам. Ето тук има внимание табела, че минават пчели. Или оси. И да не ги притесняваме. Добре, пусни си камерата да ти гледа тебе. И го пусни нещо на хората, кажи нещо. Здравейте, хора! Как сте? Той се разговори на... Аз се разговорих на 4-тия ден. Основно за да се оплача. Значи не сме яли. Не сме пили. Ходим непрекъснато. И Емилия тук ще ме излага. Вика, тук само да видим за секунда ботаническата градина, че се затвори об час и половина разходка. В което няма нищо лошо. Ма то цялото Сейшели е ботаническа градина. Не знам защо трябваше да дойдем тук. Ма е хубаво. За костенурките. Ма ти костенурки виждаш? Абе, те са най-накрая. За това ти кам, че е час и половина. Место на някой плаж. С бира в ръка. Слънцето да грее. Кокосови орехи. Ние мамаме тук. Правни газ. Това е китайската градина. Спири го. Няма да го спра. Аз ще си говоря с моите нови приятели. Тук преминаха птици. И това хората го правят. Седат и се снимат. Да. Добре. Сейшелите за първи път, мисля, че около 1500 година от Васко да Гама идва кораба, нали, установяват острова, обаче не се заселват. И вече към 1700 година французите взимат нещата в свои ръце. То всъщност името на Сейшелите идва от името на един френски министър на финансите, Франсуа дю Сейшел. Нещо такова беше. Кратко управление, 70-80 години, и после англичаните взимат управлението. И така, между другото, доскоро. Коя година беше независимостта? Преди 400 години, мисля. Глупости, те преди 400 години са дошли за първи път на острова. Така ли? Така. И така, че 1700 година. 79 ли беше? Нещо такова беше, да. Абе, много скоро. И така, 94-5% са католици. Имам чувството, че объркахме пътя, Петре. След тази кратка, изключително увлекателна история, взех роботчето, просто защото объркахме пътя. Чакайте сега да ви защото разкажа за цените. Защото някой не си гледа табелите и не знам защо. Очакваш, че ще ги гледам. При положение, че аз не знам къде се намирам. Това е път. Не, Сега ще ви разкажа по-интересната част. Да им разказвам. Гадже, така. разказвам. Ако има мъже, които гледат този влог, което е голяма изненада, но все пак ако има. Така. Цената на бирата. Има 2-3 вида бира. Произвеждат се тук. Ама англичаните са дали ноу-хау. Едната е Сибру, с една костенурка, нали, символ тук на Сейшелите. Другата е Еко. В магазините тези бири струват между евро и 50 и 2 евро. В ресторантите обаче нещата се променят съществено и една малка бира 280 мл. Даже няма 330, 7,50 евро. Голямата е 15 евро. Мък! Абсолютни изедници. Ма на никой не такъв облак не го интересуват бирите ви. Как да не го интересува? Ще дойде някоя мацка с гаджето си, той ще е добър, нормален човек, ще иска да изпие една бира и те ще му отрежат главата. Няма пие бири, какво да ти кажа? Сега за дамите мога да ориентирам за цените на просекото. Аз никога не съм дала такава информираност с моите видеа. Браво бе, гадже бе! Те това ги интересува хората, да им спестиме време и усилия. Почвай да го снимаш. Така, просеко, горе-долу между 50 и 60-70 евро бутилката, една чаша, колко беше? Мисля, че около 12-13 евро. Пак казвам. Хотела ни, ние сме в Хилтън, все пак не забравяй. Това е в хотела ни. Абе, скъпо е, истината, че скъпо е. По принцип, аз когато на почивка, дай малко и аз да си видя в този влог. Стига, тебе сте гледали непрекъснато по всяко време. Когато съм на почивка, по принцип избягвам да гледам всяко нещо супер зор, колко струва. Обаче да гледам бирата винаги. Наистина прави особено впечатление, защото е доста скъп. Изедници. Доста скъп. И имайте предвид, че ние почти нищо не ядем и не пием, не защото спестим, а просто защото... Защото ни караш да се разхождаме по цял ден. Ние си имаме други занимания и храната и пиенето не е сред тях. Ние не сме дошли за да ядем и за да пием. Да. Аз ще почна да ви пращам снимки, какво да и какво пия. Лъжа!
Лъжи. Как ще лъжа? Почти нищо не ядем. Напишете в коментарите дали искате Пепи да се включва в моите влогове. Прави ги много информирани. Отиваме при костенурката. Хора. Приятел, реши ли сте? Не? Ще го оставя тук. Маля, те спят. Вижте ги. Те си почиват. Ей, там яде. Връщаме се към хотела. Бяхме и до центъра на Виктория. Имаше между другото нещо като събор. И беше много готино, но не сме снимали. Хапнахме набързо пица. Пред първото заведение, буквално, което видяхме, защото ние бяхме много гладни. И сега вече се прибираме. Аз съм много доволна от деня. Като ретроспекция, ако можем бързо да направим. Определено този плаж е страхотен. Плажа на Four Seasons. Но предупреждаваме нещо, което ние не знаехме, че буквално няма откъде да си вземеш и една вода. Буквално и една вода. Защото, си представете, вие видяхте всъщност плажната ивица, отзад хотела. В хотела не се допускат външни хора, освен ако предварително не сте си направили резервация от предния ден или нещо такова, в което няма никаква логика всъщност. Но на нас никой не ни беше казал и ние нямахме такава резервация и съответно по едно време зверски ми се допи вода, ама наистина ужаднях адски много и отидох да им се помоля. Дадоха ми естествено вода, казаха, че за водата няма проблем, но аз съм на бара, си представете, им казвам, добре, може да си купим нещо друго за пиене. Ами не, много съжалявам, нямаме такава политика, не изнасяме храна и напитки. Мисля, че по принцип и гостите на хотела не могат да го изнесат до плажа, за да не се замърсява. Или поне аз така разбрах, което ако е така, има логика. Ако дават обаче на гостите на хотела да си изнасят нещо за пиене, няма никаква логика, че не можеш да си купиш, защото практически аз така че вече бях им влязла в личното пространство на хотела и наистина няма никаква логика, но след това просто наистина ви го казваме. Задължително вода да си носите, защото не ми стана лошо. И понеже то се върви, паркираш си колата и вървиш така едно не малко време по един баир. И ми стана супер зле и сигурно сме се изкачвали след това колата ни 30 минути, в които аз спях 5 пъти. Не знам какво ми стана, кръвното ми падна най-вероятно и ми беше много лошо. Така че просто ви го казвам, кърпа, джапанки, всичко каквото ще ви бъде необходимо си го взимате, защото по тези плажове наистина няма нищо. Не можахме да видим традиционния им пазар с техните местни сувенири, плодове и така нататък, подправки. Ама който си прави организация в последната минута е така и който не гледа часовете, но да, само ако е тъпо, че в 1 час са затворили, ама крайна сметка това е положението. Аз моля да се включи. Да. Аз си казах преди да тръгнем, дай да си планираме. Не, като идеме там първия ден си планираме. Но защо лъжеш в момента? Точно така. Защо лъжеш? Как да си направим нещо програма? Ти ми каза да си направим обща програма и аз днес програмата за деня направих. Аз просто не видях работещите часове. И от цялата програма, дето я направите, не ни пуснаха никъде. Глупости. Не е вярно това. Въобще не го слушайте. Да беше направил програмата ти, да не ме беше питал, да беше направил. И установихме, че сме забравили крема за мазане. За против изгаряне. И я чаках 20 минути в колата, за да установим, че крема за мазане е в колата. След като 10 минути преди това го търсим. Въобще не го слушайте. Така, да се върнем на историята. Това никога не го вълнува. Сега, за ботаническата градина, хубаво е много. Костенурките, нали? Те са си така атракциона, иначе... Здравейте! Бе, хубаво е, ама нали не е нещо вау. Но пък според нас разходката в Виктория си е мъст, защото в крайна сметка имате предостатъчно време за плаж, за седене в хотела и да дойдеш да го видиш, така да се потопиш в местната атмосфера и култура е готина. Аз мога ли се включи? Да. Според мен абсолютно не се заслужава. Не е вярно, заслужава си. Вместо да се седиш в рая горе, тук... Също така искам да кажа, че аз съм впечатлена от хората тук. Защото, защото аз ги сравнявам, пак казвам, не съм ходила в друга такава дестинация по-екзотична, не съм ходила на Малдиви, в Бали, Тайланд, не съм посещавала също такива тези държави, дай Боже. Аз ги сравнявам с друг тип места като Мароко, Египет, такъв тип държави и нямат нищо общо. Хората са супер чисти, защото тези от вас, които са ходили в изброените току-що, знаят, че всички са
много любезни, много усмихнати, много приветливи, но са адски големи мърлячи. Тежки мърлячи. Навсякъде е супер мръсно, мирише. Самите те са нехигиенични. Докато тук не е така. Аз мисля, че това е държавата с най-поддържани общи части, хора в тоалетните, навсякъде такива тоалетни, в ресторанти, в бензиностанции. Супер чисто, супер подредено. Навсякъде има така украса, цветенца си сложили хората, ароматизаторче. Много хубаво. Наистина, направо съм впечатлена. И така, сега се прибираме в хотела. То е 6 и нещо вече. Ние ядохме преди малко, така че 100% няма да вечеряме. Ще си починем малко стата и ще излезем за по един коктейл. Добро утро, добър ден от днешния ден. Вече минава 2 часа на обяд. Това е първият ден, в който си вали в първите часове от деня. Защото до сега не е имал ден, в който не е валяло, но валеше само вечер. И всъщност, да, и първият ден, в който пристигнахме, имаше валежи, но иначе общо взето след 7 часа започва да вали. Нощем си вали, спира. Но днес се събудихме, беше мрачно и заваля почти веднага. Валя, може би, до преди малко всъщност. И сега вече всички отново излязоха. Ако трябва да съм съвсем честна, колкото и странно да звучи, дори в дъжда има някакъв чар, защото пак е супер топло и ти си заставаш на тераската. В нашия случай ние сме на първия етаж и директно басейна е пред нас, ресторанта е пред нас, всичко. Така че не е лошо от време на време така леко да я разхлажда, защото пък предните 2 дни грее супер силно слънце, то се вижда колко много изгорях. И да кажем, че не е чак такава голяма драма, пък и ние си представяхме, че ще е много по-драматично това с валежите, а то всъщност не е. Трябва да ви кажа, че е топ. На визия не го догарваме, е вкусно. Не може само на скъпото, а пък си имаме и ентертеймент е там. Така че аз съм абсолютно доволна. Добро утро от днешния ден. Станахме в 5, в момента е 5:40 и се оправяме, защото днес ни предстои да отидем на един плаж, който се води един от най-красивите в света, в няколко класации, Ладик, и екскурзията ще бъде цял ден. Отиваме българската група и други хора. Ще ни вземат в 6 и нещо от хотела, след което ще отидем до столицата Виктория, там ще вземем ферибот до друг остров и така, имаме да си попътуваме, така че станахме рано за да се оправим. Аз си измих косата, сега ще подготвим багажа и тръгваме. Кажете здравейте на влога! Hello! Да! Жени с едни хубави костюмчета, роклички. Абе, видях няколко снеки феноменални, да за селфи да му се не видят. Откъсна ми се ръката, Емилия. Аз какво съм виновна? Апарати, кремове. Мрънкаш ли? Не, споделям си само. Добре, окей. Споделяй. Има много споделячи с тебе долу в коментарите. Най-накрая се прибрахме. Хора, този ден беше доста крейзи. Така тук ще ви сложа. Няма да ви лъжа. Прибрахме се 7:30 вечерта. И след малко отиваме на вечеря в хотела. Аз набързо ще си мацна 3 продукта, които си слагам, откакто сме тук. Именно да си оправя вежите, коректор и нещо на устата. Ще дам обратна връзка за така дългоочакваната екскурзия до Ладик. Защото, както често се случва в живота, когато се пренавиеш за нещо, оставаш леко разочарован. И така, за жалост, ние днес останахме леко разочаровани от цялото преживяване.
чакахме тази екскурзия буквално по време на целия ни престой. Ладик е един от най-красивите плажове в целия свят. В доста световни класации е поставен в топ 3 челните места. Както може да се сетите, в краткото време, в което аз имах да разгледам в социалните мрежи, видях страхотни, уникални, феноменални снимки, видеа, дрълнаджийски изпълнения и така нататък. И още в началото казах на Петър, правим фот правим, отиваме на Ладик, защото знаех, че е малко по-специална организацията, отнема си един цял ден, става се много рано, защото на който от двата острова да сте на Сейшелите, на Маха или на Франслин, всъщност си изисква време, за да стигнеш до Ладик. Това си е отделен остров, с ферибот се ходи. Или поне така ни казаха, но ще стигнем до там. И всъщност бях казала, че каквото и да става, ние отиваме на Ладик. И малко след като пристигнахме, естествено и всички други бяха прочели за този невероятен плаж, искаха да го посетят и ние си казахме, супер, правим организация и си отиваме българската група. Взехме от 2 от 3 места оферти, горе-долу ни излизаше между 150 и 200 евро на човек това удоволствие, като ние накрая се спряхме на оферта за около 200 евро, нали, най-скъпото възможно, което беше. Като това включваше посещение на 2 плажа, Ладик и още един, който е на острова Франслин, обяд, трансфер, ферибот, който ферибот се оказа една безумна лодка, в която бяхме наблъскани 40 човека. Просто отвратително. Та от цялата работа и от целия ден на въпросния плаж Ладик, който наистина е уникален, на мен днес изобщо не ми се снимаше, не ми беше ден. Бях се разочарована, силно казано, но ядно беше, че не си проучихме малко повече и не си направихме някаква наша организация, но просто си казах, окей, то просто нямаше как да стане в последния момент, така че няма изкъв да яд. Но да, на въпросния остров Ладик, който, плаж Ладик, който наистина е феноменален, толкова красив плаж, наистина страхотен, предполагам сте видяли преди това някакви кадри, леки, които съм снимала, много красиво място. Ние имахме точно час и 15 минути от целия ден, от това, че станахме в 5 часа сутринта и ни прибраха в 6 в хотела, ние имахме час и 15 минути на този плаж. През цялото друго време ние пътувахме с някаква чинна, странна, безумна организация, лашкаха ни с една отвратителна лодка, на всички ми стана супер лошо, навръщане особено караха безумно. Това не беше лодка, защото аз съм скачала много пъти на много различни лодки, яхти и тънна, къде ли не по света, такова чудо като тук нямаше. Просто качиха ни, караха безобразно. То не беше нормално. Лодката през цялото време беше ето така в един ужасен наклон. Ние слава богу бяхме на последните седалки. Представям си тя отпред как ги е лашкал. До една зверски ни лашкаше. Беше ужасно, да не продължавам. Та това, което искам да кажа, защото определено деня ни не мина така, както ние си го представихме, Ладик си заслужава на 100%, но просто се опитате да си направите организация сами. Стигнете до мястото, където може да вземете ферибот или моторна лодка, качете си на нея на спокойствие сутринта, идете си и си отделете целия ден. На Ладик имаше няколко барчета, защото на повечето хубави плажове на Сейшелите няма никакви барове, както споделих и преди това. Една вода няма откъде да си купиш. Но тук не беше така. Тук имаше, така че отделете си целия ден, наистина за да го прекарате там, направете си една хубава организация и си вземете максимума от това уникално място. А не като нас, защото накрая дадохме буквално 800 лева за нищо. И всички сме доста разочаровани.